Здравейте хора, не знам какво се случва тук в квартала ми, но сега грамотевици, не знам какво става. Сигурно нещо има. Не знам, тук грамотевици беше толкова хубаво времето, но сега не знам какво му станало. Ето все пак почва светна на там. Даже там се вижда мъничко торнадо, но не искам да показвам. Така хора, на там е комина на нашия завод. Но тук сега работата хич не е добре. Почва да пресвятка. Мале, видяхте ли го това? Не знам просто хора какво се случва. Това е нещо. Вчера беше толкова слънчево, че мога да не знам, а сега вече капите мръзни. Просто тук бе, майко, хора по-хубаво да влезнат. Мале. Хора, не мисля, че това е добра идея да излеза навън. Все пак. Но това въобще не ми харесва. Въобще не ми харесва в кварталът такава жега. Хора, знам дали тук го видяхте, една грамотевица ме заслепи. В града какво се случва. Просто нямам си на идея. Тук седниче. Не знам, и телефона нещо ми издава тук някакви звуци. Не знам защо така. Но да, майко, видяхте ли го това? Не знам какво става тук просто. Гърми, че не се трае. Да. Както виждате, много духа, че аз ще мога да фръкна. Майко, видяхте ли го това? Видяхте ли го? Хора, не знам, ако нещо, защото аз тук се разглеждам. Не знам какво става просто. Не мога да се обясня просто. Какво става в квартала? В града. Майко, видяхте ли го това е там? За съжаление, аз не успях. Хора, не знам какво се случва просто. Аз нямам думи. Нямам думи. Добре на всички, чао. От мен вие сте на канала Светът на извънземните. Чао на всички.